Национален, Варна, е основните ключови думи, с които е познато това триенале. То е ясно, че на всеки 3 години и е второ поред. Първото беше през 16-та година и гостува отново при вас, като тогава имаше 6 града, а сега е в още 8, освен Варна. Колко автори представяте тук в Ямбол? Тук около 270, а триеналето беше около 400, като тук са избрани, подбрани са още веднъж, но липсват и някои хубави работи, които са откупени или пък са наградени. Спонсорите, които са дали наградите и които получават картината, не са я дали за самата изложба. Откроите ли някои от авторите? Аз първо ще откроя тези, които са от вашия град. Светан Казанджиев, който за втори път получава награда. Този път наградата е на галерия Варна. Тя се състои, по-скоро е Гиничова награда и се състои в организиране на негова изложба в близките месеци. Трябва да спомена и Клементина Манчева, която картината и даже е тук, за да могат нейните почитатели да я видят на живо. Кои са авторите от най-екзотичните дестинации? Тайланд, Миянмар, Япония, която не е екзотична, но много позната, но пак е наистина много далеч от нас. Имаме и от Тайван, имаме от Китай, имаме от 5 континента, имаме Мексико, имаме Боливия, още много, много, много. А какво се случва с акварелното общество? Разширява ли се то? В глобален план акварела зазема изгубените преди години територии, защото то е било популярно изкуство, а сега е още по-популярно, защото абсолютно боите с акварел и материалите, още всичките, са на такова ниво, че няма, с времето нищо не избеднява, нищо не се похабява, за разлика от предишните варианти. И все повече се работи по тези материали, все повече фирми произвеждат много качествени бои, защото те и се търсят. Аз лично съм амбасадор на Невска палитра, бившите бои Ленинград. Много ги харесвам. Те не са толкова ярки и силни, но много пасват на моето чувство. Аз обичам фините смесвания на боите и акварела за мен е една такава мистерия, магия, която мога не с прекалено ярки тонове да постигна.